част на видеото Мегапик, в което ще си скъпим 8-те тикета и след 2 дни ще направим Мегапик Opening, в който и след това може малко... ще направя едно видео, обаче за него ще кажа в края на видео, ще направя веднага. Така че хайде да почваме с Мегапика. Имам още 8 тикета, така че би трябвало в това видео да ги свършим 8-те. Това е хубаво да избере Кроу. Чакайте да бра Франк. Трябва да губим заради него. Не, по-добре Кроу трябваше. Тук убивам дайната. Франк тук ми пречи обаче. О, дай. Аре, това Франк си че нищо не прави. Пък не си че избра грешен играч, пък и... Аре бе, хора. Тази игра само се хвърлям. Да играя. По-сериозно. Аре, гайс, аре бе, хора. Хора, моля да се направите нещо. Добре, Гилби Фанк, така. Добре, идвам. Сега да убиеме. Той е тук ли... Ооо! Лето сега няма си гаджа. Дай, браво, бе. Браво, дай. И... Дай, Франк. Дай. Ей сега, хвърлям сега пачажа и умира всичките. Ей сега. Айде бе, хора, бе. Мачкай, бе. Ей, това е Фанк, хора. Ето колко щупена е Фанк. Вижте какво стана въпрос, хора. Колко щупена е Фанк, хора. Колко щупена е Фанк. Елементарна игра. Така, още 7 тикета. Продължаваме. Gem Grab. Отново. Само ще друг мап. Този път не мисля да рискувам с Quick, както би рискувах. А отново с Фанк. Първо иначе ще ползвам само Фанк, ама не трябва да рискуваме тук. Искам да спечеля Мегапик. Искам да се го отворя на видео пред вас. Да видим какво ще ми се пара, защото все пак 20 стара дропа не е малко. 20 стара дропа, пък може един поне легендар да се падне. Не знам, хора. Не знам, нямам се на идея. Той е бъс, хора, той е бъс. Дай на майк тук пресира. По-хубаво, че си разби страната. Не. Давай. Кроу. Така. Браво на нас. Чинете са малко. Ето гарчето. Хвърлям се на Емз. Убихме Емз. Дай някой друг се хвърли. Понеже аз малко трябва да хилна. Така, Кроу, Дайнамайк. Бъс ти храста. Аре, хора, бе. Окей, Бъс ги атакува. Супер, браво. Ето, хора. Бихме ги. Така, убивам. Тук Дайна. Дай Бъс сега да ги убие. Кроу се хвърля супера. Хайперчардж. И супер, просто убихме. Елементарна битка отново, хора. Почти се довърших и мисията на Фанк.
Още 17 победи ми остават. Аз съм 6, поне ако победя още 4 победи, ако направя. Сега ще довършим, я. Колко хора сме си изиграли. Сега съм 7 победи хора, които хич не е малко. Мисля, точно малко тиките. Тук има хора 15, с които не са играли. Много гадно. И от приятелите ми, тук ако играят. Хора никой не играе, обаче мега пига. Искам да направим това мега пига, хора. Искам да си го направим, да може да си вземем там подаръците. Така, отново фанк, да сте може да направим мисията. След ти зависи от малко повече, ще избираме някои други. Фанк, просто хора. Мек ще е много тегава, фанк също зависи. Аре хора, това успех да се... няма хора, шанс, няма. Мортис, фанк обаче няма хайперчардж. Мортис също. Така, аре хора. Така. Бих първо. Хора, какво става тук? Не, познах си грешно. Супер. Не хора. Франк. Хора, трябва малко да хилна. Така. Супер. Сега. Хилни. Добре, хилнах. Фанга. Така. Не, спайк! Давай убий Мек! Не! Добре, дай, спайк, взимай. Бауъръпата си, давай. Всичко, пускам хайперчаржа и идам спокойно, хора. Спокойно, довършихме ги, хора, спокойно. Дай накрая знам някой да бие фанк. Аз сега на Мортис, довършвам ги тука. Не, добре. Ето, кудо. 8 победи вече, хора. Добре, поне направих мисията. Супер рейр стар дроп. Отново рейр. Хора, искам да взема някакъв рейр скин. На кой рейр скина си купя? Не знам на кой. На Рико. Обаче все още не става за съжаление. Те ще го пуснат. Значи на Лили. И хора, трябваше един джем. Няма нещо. Вот тако. Добре. Бро, хора, пак трябва да... Не ми се рискува с бул, хора. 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 Само сега две какви са избрали. Интересен матч, хора. Интересен матч. Не знам хора, какво ще правим, обаче ще имат Шели, Кроу, Биби. Обаче пък ние имаме Кроу, Леон и Фанк. Кроу много ни потиска. Ако трябва да хилна, окей. Така. Идем за топката. Давай, взимай. Окей, убихме Фанга. Малко се връщам, за ако вкараме. Хора... Ама че... Не. Хора... Обаче този Леон е доста добър. Ще с пауъръпа си събра. Ако би само колкото обаче само умря. Не, хайпер чат шели.
Лесно обаче бихме. Някакво да си пусне супер. Бро! Хора, се срещам обаче назаде. Мале, хора. О, не, хората са кукно. Обаче имат... хора мряха. Нека живеят кутийките. Това беше пина. И хора... Какво се прави, хора? 8 киловоз, хора. Колко? Вече станаха 9-10 май победи, хора. Да, май 10. 9 победи от 4 тикета ми стават. Wipeout. Този мап гаден. Трябва да бъде някакъв по-тегъв. Бу, хора. Избирам бу. Този бу за този мап е уникален просто. Бу за този мап е уникален. Окей, бъс. Бъс не е зле изобщо. За този... имат хора мек. И те имат бу, имат кроу. Тази битка ще е сложа. Трябва обаче наляво аз, вие тръгнете на хазалите. Чакай, така хора има еткър. Така, точно така. Хора ме, какво прави? Не. Дай бу. Хора. Аре. Ето ви видите ли колко хора го прави бу? Просто бу е щупен. Хора, стига бе. Хора бу, Кенджи бу. Бъфнете Кенджи, хора, буквално. Наистина бъфнете Кенджи, защото супер ред играчите се съпущат точно за него. Не, хора, не трябваше май се хвърлям. Ще минем през тука. Окей, дай, хора, къде вървя? Браво, дай още един кил. Не, бе, хора, бе! Хора, аз съм виновен. Тази игра, хора, не сте. Хора, трябваше да мога да убия. Пак този мап. Този път избирам фанк. Хора, гответе се. Честър Шели Фанк. Този път нямат никакъв шанс, хора. Този път нямат шанс вече. Казвам ви. Този път ако загубим не е проблема заради никой от нас всичките. Той е хора. Те всички на един. Не, дай, Честър, браво, бе. Браво, бе. Бото идва. Той ще хвали тук обаче бомбичките на хубаво място. Хора! Той Едгар е щупен. Все още, за съжаление. Не. Така.
Ох, ще да защитавам Шели. Не убий, защото е важно. Убихме ги хора 10 на 5, супер. Аз лично обаче не направих тази игра. Поне май, защото те често решили трахта. Те наистина бяха много добри. И 10 победа имаме. Сега хубаво да избера. Това не избера. Пайпер. Хора. Така. Добре, Кроу. Още имаме 2 игри. Хора, ако чухте някакъв звук, не от мене, просто догоре правят някакъв ремонт и хора нямам къде да учера, понеже да за това. Значи не от мене, просто... Обаче имаш 2 игри, така че свършваме. Извинете, нали ако сте чули звука. Се опитам да сложа песен. Така, хора Мико не. Хора, това лори. Хора, това лори много ме дразни. Хора, това лори много ме дразни. Нямахме какво да направим. Нямаше шанс просто да направим нещо. Просто бяхме много добри. О, не, хора. Ще къде той кит. Вижте го къде. Чака си плячката. Пичко така. Хора наш, няма какво да направя, хора, наистина. Става още един тикет. Отново кнокаут. Обаче този път кнокаут пак. Този път колко пак мапа код. Обаче така си върбуле все по-добре. Суверен Рико. Стик. По-скоро суверен. Как беше Джем? Суверен, да, Джем май Рико беше. Помня какъв беше скена на Рико. Точно името му, но той да е. Хора, къде ти тая? О, хора. О, кит, сори. Аре, хора. Тик. Как може да не убие? Рико, браво. Ама не трябваше да пускаш супера. Той има 3 скина. Май. Хора, да, той май има 3 скина. На Рико. Супер, на човека поне има скинчета. Хора. Той има разния кит. Много гаден, хора. Много. Така, стана само един. Добре, Рикото си върши работата наистина, както трябва. Тук не съм справя добре. Моля ви последна победа, поне да направим. Май вече няма шанс, хора. Да. Поне ги бихме. Така и поне сдигнах код на мастери. Аз само да видя къде е той. Код. Къде е код? Май беше нагоре. Код. Да, ето го. Окей. И да, хора. Я не знам колко победи имахме. 11 победи, хора. И да, хора, това е от мен.
и до нови срещи. И ваш пропуснах да кажа, че нали като вече след 1 ден и 21 часа става първа мегапига, ще направя едно видео, в което как фера мегапига, нали много ясно, и ще си покажа скиновете на вата акаунта, хора. Ще направим пак нещо яко, пак е в клипче, обаче първо абонирайте за канала с камбанка и до нови срещи, хора. Чао!